психическата устойчивост или така наречения резилиенс. Ще става все по-модерно. Дойде, сега ще ви обясня с термина, който ми съответства. Когато говорим за устойчивост, говорим за устойчивост на материя. Това е устойчивост. На натиск, тя издържа, на удар, издържа и така нататък. Когато говорим за резилиенс, говорим за способността, вижте как е израснало, това малко клонче. Намира се на един дънен, който е бил отрязан или е имал бури или нещо такова. Това е способността да регенерираш себе си и да продължиш напред. Травми няма да липсват във вашия живот. Умението обаче да ги преживееш като капитал е друг начин да надграждаш себе си. Способността да продължиш отново по нов начин, след като си преживял нещо, което е трудно. Това е резилиенс. Все по-модерно, защото нашите времената, в които живеем, го изискват. Резилиенс е като топка за тенис. Стискаме, пускаме и тя се възвръща, става устойчива. Нали? Когато я пуснем една топка, която е резилиентна, ще се превърне в топка за баскетбол. Това е резилиенс. След всяко стискане и осъзнаване, прекарване на нещо, което може да бъде противоречиво за нас, да ни ангажира в някакъв процес на преодоляване, може да ни накара да израснем. И така израстваме след травма. Така израстваме след тежки моменти, които сме преживели, които, за съжаление, не липсват в живота. Това значи резилиенс, да подскочиш, да се върнеш обратно, да дадеш откат. Защото те бутат, ти да подпреш. Това е много важна перспектива. Тоест, не като буташ да стоиш, а дори да го оттласнеш в обратната посока. Това е откат. Или да отскочиш по-високо, отколкото си бил. Така че ние трябва да развиваме тази способност. Погрешно дойде при нас с устойчивост. В момента се опитваме да я върнем, въпреки съпротив, защото чуждите думи някакси много българите не ги харесват в някакво първо време, обаче чуждите термини си идват като термини. Това е положението. Те носят достоинството на хората, които са ги измислили. Ние нямаме такива неща. Тази дума я нямаме. Аз в началото търсих гъвкавост, защото гъвкавостта е добър еквивалент. Като те бутне някой на някъде, ти си способен също да е гъвкаво като бамбука. Така, добре. Кое повишава резилиенса? Детското развитие в най-ранната му фаза е сигурен залог, че един човек ще бъде резилиентен, когато един човек получи всичко, за да изгради стабилна основа. Да бъде обичан, да бъде добре гледан, да няма конфликт. Това е огромна привилегия. Този човек получава един безценен дар, това е дара на резилиенса. После този дар също може да бъде компенсиран, но никога няма да е това, което е било. Шансът да израснеш там, където трябва, е огромна привилегия. После вече може да се догони и понякога даже да надминем другите. Куриозното в случая е, че има хора, които са преживели много тежки травми в тяхното детство. Загуба на родители, болезнени преживявания. Точно тези хора са гении. Те компенсират с друго. Всеки има право да израсне и да догони другите. И изграждането на резилиенс после, след като по някакъв начин един човек не го е получил, като форма на догонване може да бъде нещо изключително полезно и интересно.